Защо не прави това? Ама той при не, аз последното го пусна. Ама двамата като бейки, двамата като бейки беше перфектно. Кой прекара? Ай, давам ноти да се Да, любов! Искам да си взема сърцето и го хвърля. Ида там. Взимава си нотите, ма. Само дръжте. Una secunda molesto smagadas, perdóname me protofis, estos vendedores años ya Защо не пееш, бе? Ти